Могъщият Ханс. Братя Грим. Имало едно време един мъж и една жена, които си имали едно детенце – Ханс. Живеели те самотно в една долина, лежаща встрани от пътя. Веднъж майката тръгнала в гората за съчки и взела със себе си Ханс, който бил само на 2 годинки. Било през пролетта и детето се забавлявало с пъстрите цветенца, слушало сладкопойните птички. Изведнъж иззад храстите изскочили 2 разбойници, хванали майката и сина и ги повели в най-гъстата част на гората, където от години не бил стъпвал човешки крак. Горката жена умолявала разбойниците да ги пуснат, но те били безсърдечни и жестоки. Даже не искали да слушат молбите и жалбите й. След 2 часа път стигнали до една скала, в която имало издълбана врата. Разбойниците почукали по нея и тя на мига се отворила широко. Тръгнали по дълъг тъмен проход и стигнали до една пещера, осветена от буен огън. По стените били окачени мечове, саби и всякакво оръжие, които проблясвали на огъня, а насред пещерата имало голяма черна маса. На масата седял главатарят на разбойниците. Той се приближил до изплашената жена, започнал да й говори, да я успокоява и казал, че няма да им сторят нищо лошо. Искам от теб да вършиш къщната работа и ако добре се грижиш за домакинството, няма да ви е лошо при нас. Много години горката жена слугувала на разбойниците, а Ханс през това време израсъл висок и силен. Майка му го развличала с разкази, а по стара рицарска книга го научила да чете. Когато Ханс навършил 9 години, той си издялал здрава тояга и я скрил под кревата си. После отишъл при майка си и я попитал: „Мамо, кой е баща ми?“ Майката мълчала и не искала да му отговори, защото се бояла, че на него ще му стане много мъчно за родния дом. Сърцето й се късало при мисълта, че Ханс никога няма да види баща си. Когато вечерта разбойниците се върнали, Ханс извадил тоягата, застанал пред главатаря им и му казал: „Искам да знам кой е баща ми и ако не ми кажеш, добре ще те наложа с тоягата.“ Главатарят се засмял и така силно ударил Ханс, че той се търколил под масата. Изправил се Ханс, замълчал и си помислил: „Ще почакам още година и тогава ще опитам пак.“ Когато годината минала, той пак извадил своята тояга, полюбувал и се, избърсал прахта по нея и си казал: „Каква здрава, хубава тояга.“ Вечерта разбойниците се върнали, започнали да пият вино и пили толкова много, че накрая изпоналягали по земята и заспали. Тогава Ханс извадил тоягата си, отново застанал пред главатаря и казал: „Искам да знам кой е баща ми и ако не ми кажеш, добре ще те наложа с тоягата.“ Главатарят отново се засмял и така силно ударил Ханс, че той се търколил под масата, но веднага скочил, нахвърлил се с тоягата върху главатаря и разбойниците и така започнал да ги налага, че те в ужас избягали от пещерата и повече не се върнали. А майката не могла да се начуди на храбростта и силата на сина си. Ханс отново се обърнал към нея и я попитал кой е баща му. „Синко“, отвърнала тя, „да отидем заедно да го намерим.“ Тя събрала оскъдния им багаж, а Ханс взел една голяма торба, натъпкал я със злато, сребро и скъпоценни камъни, метнал я на гръб и те потеглили. Колко изненада бил Ханс, когато излязал за първи път през живота си от пещерата и видял зелените гори, пъстрите цветя и сладкопойните птички. Той се спрял и изумен гледал всичко наоколо. Майката успяла да намери пътя към дома им и след 2 часа те благополучно се добрали до своята уединена долина при своята къщичка. Бащата стоял пред вратата и се разплакал от радост, когато видял отново сина си и жена си, които отдавна смятал за загинали. Само дето Ханс
въпреки че бил само на 12 години, бил с една глава по-висок от баща си. Влезли в къщата, но едва Ханс пуснал торбата на земята, целият дом затрещял, пейките и масата се изпочупили, подът се нацепил на трески и торбата паднала в мазето. Боже Господи, Ханс, да ти изпочупи целия ни дом, извикал бащата. Не се тревожи за това, отвърнал Ханс. В торбата има достатъчно скъпоценности, за да си построим нова къща. И ето, че Ханс и баща му веднага започнали да строят нова къща, купили добитък и започнали да се занимават с земеделие. Ханс орял земята и когато вървял след плуга, натискайки го с ръце, на воловете почти не им се налагало да го теглят. На следващата пролет Ханс казал: „Тате, поръчай да ми изкуват буздуган, който да тежи 40 кг. Ще тръгна по света да си диря щастието.“ Когато буздуганът бил готов, той напуснал бащиния си дом и тръгнал на път. Скоро навлязъл в гъста и тъмна гора. И ето, че чул някъде нещо трещи и скърца. Огледал се и видял един бор, който отдолу догоре бил целият увързан с дебело въже от лико. Погледнал Ханс нагоре и видял огромен мъж, който бил хванал дървото за върха и го въртял като върбова пръчка. „Хей!“ извикал Ханс. „Какво правиш?“ Мъжът отвърнал: „Ами вчера събрах много съчки и сега ми трябва въже, за да ги вържа.“ „Ама че е силен този човек“, помислил си Ханс и завикал на мъжа: „Остави това и тръгвай с мен. От сега нататък“, казал Ханс, „ще те наричам Върти Бор.“ Тръгнали те заедно и по едно време чули, че нещо трещи с такава сила, че при всеки удар земята трепери. Скоро те стигнали до грамадна скала, пред която стоял един великан и с юмруци отчупвал от нея големи каменни късове. Когато Ханс го попитал защо прави това, великанът отвърнал: „Ами през нощта изобщо не мога да спя. Вълци и мечки бродят около мен, душат ме и не ме оставят на мира. Така че реших да си построя къща и да спя в нея на спокойствие.“ „Ама че е силен този човек“, помислил си Ханс и казал на мъжа: „Зарежи къщата и тръгвай с нас. От сега нататък ще те наричам Троши скала.“ Великанът се съгласил и те тръгнали заедно. И където и да ходели, дивите зверове се разбягвали. Една вечер тримата другари попаднали в стар изоставен замък, изкачили се най-горе и легнали да спят в една голяма зала. На сутринта Ханс отишъл в градината, която цялата била обрасла с тръни и бурени. И изведнъж му налетял глиган, но Ханс не се изплашил и му нанесъл такъв удар с буздугана си, че глиганът паднал. Тогава той се метнал на рамо и го качил горе, за да го изпекат. И ето, че тримата другари решили, че всеки ден двама от тях ще ходят на лов, а третият ще остава в замъка и ще готви уловения дивеч. Първия ден останал у дома Върти Бор, а Ханс и Троши скала отишли на лов. Докато Върти Бор приготвял храната, в замъка дошло старо прегърбено човече и поискало месо. „Я да се махаш от тук“, извикал Върти Бор. Но каква била изненадата му, когато това мъничко човече изведнъж скочило върху него и така започнало да го налага с юмруци, че той даже не успял да се защити. Паднал на земята и едва успявал да си поеме дъх. Човечето си тръгнало едва когато добре го наложило. Когато двамата му другари се върнали вечерта от лов, Върти Бор не им казал нищо за старото човече и за случилото се, а само си помислил: като им дойде редът те да си останат у дома, нека да опитат да се бият с това зло джудже. Него го било срам, че се оставил да го набие такова мъничко човече. На следващата сутрин у дома останал Троши скала и с него се случило съвсем същото като с Върти Бор. Човечето и него го набило, защото той не поискал да му даде месо. Когато двамата му другари се върнали вечерта от лов, Върти Бор забелязал, че и Троши скала също си е изпатил от злото джудже, но и двамата мълчали и си мислели: нека и Ханс да изяде боя. На следващия ден бил ред на Ханс да си остане от дома. Той седял до огнището и махал пяната от котела, когато се явило същото това човече и си поискало парче месо. Ханс си помислил:
Ще дам на този бедняк парче от моя дял, за да не ощетявам другарите си. И подал на човечето парче месо. Когато джуджето го изяло, то поискало още и добродушният Ханс му дал още едно парче, като му казал, че това е последно, повече не може да му дава. Но човечето поискало и трето парче. Не те ли е срам, извикал Ханс и не му дал повече месо. Тогава злобното джудже скочило отгоре му, за да го набие, както постъпило с върти бор и троши скала, но си намерило майстора. Ханс така го напердашил, джуджето се затъркаляло по стълбището. Ханс изтичал след него, но се спънал и паднал. Когато се изправил, джуджето вече било далеч. Ханс побързал след него, стигнал до гората и видял как джуджето се вмъкнало в една пещера в скалата. Той запомнил мястото и се върнал в замъка. Двамата му другари, като се върнали, се изненадали, като видели Ханс напълно спокоен. Той им разказал какво се било случило и тогава те си признали, че джуджето ги е набило. Ханс се разсмял и казал: така ви се пада. Защо ви се досвидя да му дадете месо? Но е срамно, че при вашия ръст и сила сте се оставили едно джудже да ви набие. После те взели една голяма кошница и дебело въже от лико и се отправили към пещерата в скалата, към жилището на джуджето. Там Ханс влязал с кошницата, с буздогана си и другарите му го спуснали в пропаста. Когато стигнал долу, Ханс забелязал една врата, а като я отворил, видял в стаята невиждана красавица. До нея седяло джуджето и му се зъбело като същинска зла маймуна. А красавицата била увързана с вериги и така тъжно погледнала Ханс, че на него му станало жал за нея и си помислил: трябва да я освободи от властта на злото джудже. И така го ударил с буздогана си, че подът на бещерата се разтворил и то пропаднало в дън земя. Веригите на мига паднали от красавицата и Ханс се залюбувал на красотата й. Тогава тя му разказала, че е кралска дъщеря, която граф злодей похитил от родината й и я заключил тук сред скалите, защото не искало да се омъжи за него, а това джудже графът оставил да я пази и тя изтърпяла много мъки и страдания от него. След това Ханс помогнал на красавицата да влезе в кошницата и извикал на другарите си да я изтеглят нагоре. Кошницата се вдигнала и отново се спуснала на дъното на пещерата, но Ханс не се решил да се довери на другарите си и си помислил: те постъпиха нечестно с мен, когато не ми казаха нищо за джуджето. Кой ги знае какво са намислили сега? И той сложил в кошницата буздогана си. И добре, че постъпил така, защото едва кошницата се вдигнала до половината разстояние, те я хвърлили надолу и ако Ханс седял в нея, щял да се пребие. Бедата била само в това, че той не знаел как да се измъкне от тази пропаст и колкото и да мислял, нищо не могъл да измисли. Тъжно е, че ще трябва да умра тук, мислял си Ханс. Размишлявайки така и крачейки напред-назад, той пак влязал в стаята, където преди седяла красавицата и видял, че на земята е паднал пръстенът на джуджето. Сложил той пръстена на ръката си и едва го завъртял, изведнъж чул, че нещо зашумяло над главата му. Погледнал нагоре и видял над себе си въздушни духове, които му казали, че той е техният господар и го попитали какво желае. Ханс отначало онемял от изненада, но след това им заповядал да го измъкнат от пещерата. Те на минутата се подчинили и той полетял като на криле заедно с буздогана си. Когато се намерил горе, там вече нямало никой. В замъка също не открил коварните си другари. Върти бор и троши скала били избягали и отвели красавицата със себе си. Тогава Ханс отново завъртял пръстена и пак му се явили въздушните духове, които му казали, че неговите другари плават в морето. С помощта на духовете Ханс се понесъл към брега на морето. Там, далеко сред вълните, той видял корабче, на което плавали нечестните му другари. И ето, че в изблик на голям гняв, без да мисли за нищо, Ханс се хвърлил във водата заедно с буздогана си и заплувал сред вълните. Но тежкият буздоган го теглял толкова силно надолу, че той едва не потънал. Успял на време да завърти пръстена, явили се въздушните духове и с бързината на мълния го пренесли на корабчето. Тук той изхвърлил нечестните си другари в морето,
а после се отправил към брега с изплашената красавица, която бил освободил за втори път. Завел я при майка си и баща си, оженил се за нея и заживели в любов и съгласие.